Здравейте! От около 15 години пуша трева. Дълго време си мислех, че тревата ме прави по-креативна, по-енергична, по-готина, ако щеш. Че без нея не съм аз една дума. Истината обаче, че това не е вярно. С времето започнах да виждам, че тревата не ми дава, а тя просто ми взима. Взима ми енергия, присъствие, фокус като цяло. Взима ми желанието да живея на пълни обороти. И най-лошото е, караме да се мисля, че съм добре, докато реално не съм. Това видео е старт. Старт на спирането. Не казвам, че ще е лесно. Не казвам също, че няма да има и лоши дни. Но наистина аз съм готова да бъда честна първо с мене си и след това с вас. Правя това онлайн, защото наистина знам, че не съм сама. Знам, че със сигурност има хора, които от години пушат и усещат същото. Че нещо вече не е наред, но наистина не знаят откъде да започнат и как. Аз започвам тук с това видео. И казвам стоп на тревата. Не защото съм слаба, а защото просто искам да съм по-силна. Искам да видя наистина коя съм без нея. Ако си тук и минаваш през нещо подобно, може да вървиме заедно. Ден по ден, без перфектност и само честност. Това е първия ден. Благодаря, че ме гледаш.